Ето втора част. Безиспах и пуснах много част. 10 минути има да съм изпуснал. Което много съжалявам. Спечелих тези бутушки, ако не съм показал през тези 10 минути. Рекордът ми са ми провалили. Поне в началото се го рекордна. И бутушките ли са същите? Не знам, не съм сигурен. Аз намерих панталонки. Деца същите като твоите. Ама тъпото има Protection на едно. Трябваше да са поне Protection. Защо не е рекорд? Трябва да гледам колко време има рекорди. Не ми мятайте тъпи и тъми поделните. Дай почивка! Дай почивка! Да, почивка ще видя аз такова. Не, аз в почивката отивам да си оставям всичко. В холма. Направих си 2 честа. Браво. Ама големи. Големи като мене. Значи малко. Още едни диамантени панталони взех. Това е супер. Но админа само предупреждава, пък да лисна командите. Не, сигурно ми за... О, каска. Аз пак не можа да взема нищо свясно. Сега ще бъде паника с твоите каски, да толкова искаш. Да, искам я. Аз също искам нещо. Ама сигурно ще е някакъв аква нещо. О, и шип. Даром. О, каска. Каска. Ще подскачам. 9 без рок, това е супер. Каска. Сериозно? Аз за какво подскачам, аз вече няма място в ръце. Почивка. И хем не съм мъртват. Кой е този? Дълго почти се. Но, формата... не може да. Айде, почивка си видя рекординга, да видя какво става тук. Айде, набързо ще се видя. Толкова съм се занимавал с клипчета. Се намерих. Целият почивка, целият евент няма мога да го рекордим, трябва да участвам. Не, казаха, почивка има. Това ли? Да. Виж, почивка в и 30 идвайте. Окей, аз сега се видя клипчето. Ето втора част. Безиспах и пуснах много част. 10 минути има да съм изпуснал. Който малко знам, спечелих тези бутушки. Здравейте, YouTube! Тук е Хосиек Бъга. Имаме ли? Но. Ще почнем като сметна интернет. Идеално. Рекординга ми е спрял точно когато е било по времето, значи не съм изпуснал почти нищо. Само панталонките да децех и толкова. Нищо интересно съм изпуснал. Така, само разбрах, видях си клипчетата набързо и толкова. Вижте ми панталонките, виждате порта, бе! Кой спами сега, бе? Но! Защо? Кой какво спами по-точно? Аз не знам, не че. Админа е кукър. Не се седни. Някой е влезнал в къщата и мама не го чета. Какво пък говориш? Някой е влезнал в къщата ни мамата. Не мога да чета, не мога да прочета, защото много ми е размазано. Не знам защо. Във видеото ще го правя. Видеото къде дойде ще го направя да не е размазано. Сега аз почти не мога да чета чата. Много ми е размазано. Имам 10 голд ябълки. Много, само се разкарам из мапа и вече букухна тук. Почнахме ли, бе? Не знам. Добре, този път трябва да сме минутите.
Миналия път си бях минимизирал минутите, не ги гледах. О, ката ли си? You have been muted ли? А спами ли бе, бот? Админа само предупреждава пък дали такова. Това е мютна ма. А? Мютна ма. Ха. Аз какво направих сега? Какво означава спам? Чай се. Да спамиш, да пишеш. Аз не написах едно изречение, бе, бот. Ще му пусна клипа. Целият клип ще му го пусна. Ще отида до тях, ще го запиша на диск, ще го пусна да видим дали са писала една думичка. За извинение ще ми даде пълен сет Protection 4, ако не съм писал. Ай. Сега как ще съжалява, че е мютнал човек, да прави клипче за този сървър, дето той ръководи бот. Много по. Той го мразете. Пълен по. Не ми се съдите. Първо го наричаш бот, след това викаш не ми се съдите. Първо направо го наричам бот, защото си е бот, а второ направо, защото е админ. ОМГ! Пълня се с някакви бълкуци. 8 cooked fish. Айде, бихме играта. 8 колко? Cooked fish. Кой е опът? Това отиваме портал към Пенда, отиваме убиваме драгона или бана бълбана, бабена бъл. Панталонки взех сега пълен сет, не може ли? Не искам много, само един пълен сет, дето да е супер силен. Да, дето да е супер силен. Бутай се и ще вземеш, бе. О, меч. Малко. Аз се напълни с кирки. О, клипър гръмна. Даже съм видим къде че по-често, просто разкарам там където има тапа. Меч. Добре, че аз не снимам. Още ли снимаш? Виждате ли моя YouTube? Завиждайте. За какво да завиждате? Chestplate. Къв? Chestplate, Iron, такова Protection 1, Fire Protection 10, Blast Protection... Ама диамантен ли е? Къв е? Не, дървен. Метален, диамантен, разбира се. О, меч! Омага, дървен, браво е! Обичам те, админе. Що? О, меч! Що го обичаш? Ботушки! Хванаха ли се? Да. А мечтаната каска? Не, искам. Вижте. Просто гледайте, вижте. Чакай се, кой мета? Ще го снимам. О, диаманти няма снимам. Трябва ми chestplate. Гледайте, вижте як мета. Вижте, се снимам го. Вижте. Разбици. Вижте как мята, вижте само. Кой? Вижте, още мята, дай. Кирта. Кой мята? Някакъв тук, не знам, в клипа ще покажа. Аз мятах. Така. Protection. О, да, не съм така. О, как се избиха всички. О, там губите ми. Кой ще ме Но избиха? пас. С 100% не се чува. Да, мятай. Снимам всички сега тук. Админа като ви бамне е много хубаво. Като ви бамне! Бутушки! Да. Също сега много малко лаги, а пък снимам клип. О, бутушки! Защо я забрахте за него? Тук съм махмат си. Меднатите ми. Вижте, това е добър човек. Вижте, дето ми в бокука правилно. Спирам клипа, че тук започна с такова.